А сега! Какво? Продължаваме с игрите на късмета, но в политиката. Внимавай се. Внимавай. Чакай, къд си, кога влезе в политиката? Къд си винаги е бил в политиката. Не, вярно! Онзи ден от ЦИК изтеглиха номерата на бюлетините за предстоящите парламентарни избори. По стар навик, политиците изтълкуваха номерата си, както им изнася. А врачки, феномени и номеролози засрамено изхвърлиха дипломите си. Да чуем сигналите отгоре. 11-та победа, за която се стремим. На това му се казва, Ненчо, знак от небесата. Нико, най-добре от ГЕРБ да си имат едно на ум за такива знаци, че още помним какво се случи миналата есен. Номер 17 в бюлетината е добър номер. Двете заедно, 7 плюс 1 прави 8. Знаете, че 8 е числото на майката. Не е сигурно. Крайно време да имаме една майка. Ни позна. Ненчо, на президентските избори небесата бяха пристрастни и номерът на майката не мина. Столетницата също разгада намесата на провидението в жребия. Доволни сме с номер 10 в десетката към успеха. Не е сигурно. Българската политика десетката наистина носи успех. Особено на модела кой? Според Кирил Добрев би донесла успехи на модела БСП отново на трапезата. Номер 10 е преди 11. Много добре! Идеално! Идеално попадение е страхотна логика, затова тази игра е велика! За нас е важно на следващите избори да бъдем преди партия ГЕРБ. И БСП ще бъде шампион. Много шампиони и много отбори на политическия стадион, Ненчо, а за палянковците все повече уредяват. Не и според реформаторите, чието номер 21 породи светли надежди. Предполагам, че това ще е минимум броя депутати, които реформаторския блок и коалиция Глас народен ще има. Ами, само да не се окаже, че това ще е максималния брой на избирателите им. Петела на Глас народен, може пък най-после и в реформаторската комуналка да съмне малинко. Най-доволни от своя номер обаче бяха Обединените патриоти. Има и късмет в това число, тъй като на 17 май 2011 година бе учредена партия на ФСБ. Числото 17 ние свързваме и с Баташкото клане, което също е на тази дата. Какъв невероятен късмет за патриотите, че на времето Барутанлията е решил точно на 17 да се поразходи до Батак. Иначе нямаше да им излязат сметките. Ние си поставяме цел в следващото народно събрание да бъде признат геноцида над българите. Браво! От партията на Марешки пък изтълкуваха числото на бюлетината си така. 6 е първо отлична оценка за това, което сме свършили до момента. Рико, какво са свършили от партия Воля, като за първи път се явяват на изборите? Най-вероятно са свършили ефтиното гориво и сега бързат да презаредят на държавната бензиностанция. 6 е и датата, на която ще освободим София от картелите и монополите. Останалите градове ще бъдат освободени по-нататък. Не сигурно. Евентуално, де. А ние пък се надяваме политиците най-после да се освободят от заблудата, че номерата им вечно ще минават пред избирателите. Какво за мен е 13? Това е число събрано от рождените дати на трите адреналинки. Да, 5, 4 и 2. Такива какво? И това е събрано от рождените им дати. 5, 4 и 2. Да, колко прави? 11. Аз какво казах? 13. Няма значение. 5, 2 и 4. Спри да смяташ, кажи какво е. Ами и те така смятат. Ти какво мислиш? Такива хубави числа им се паднаха малинко. Направо да се чудиш кое да събереш и кое да избереш. Ненчо, каквото и да изберем, все ще изтегнеме къста клечка, моето момче. Ох, за щастие. Късата клечка, цек. Къста, да мек сме прецакали. Да, на български. За щастие, това правило, скъпи приятели, не важи за нашата спортна рубрика, защото там, който гледа, печели, който не гледа, ни печели.